Топ 3 неща, които трябва да търсиш в кучешката храна. Ако не ги виждаш на етикета, може би държиш грешния продукт. Първо и най-важно, конкретен животински протеин, не просто месо и субпродукти, а конкретно пилешко, поешко или сьомга. Като например, ето тази студено пресолена гранула, която си внасяме от Холандия, където пише на първо място изсушена сьомга, което е 23%. Всъщност на първо място винаги се поставя съставката, която е най-много по количество в храната. Второ, висок процент животински протеин. Гледай процента на суровия протеин в храната и примерно добрата храна трябва да е поне между 24 и 26% протеин, което всъщност ти показва дали в храната има достатъчно белтъци. Трето, функционални съставки като пребиотици, пробиотици, омега-3 масни киселини като в това сьомгово масло, които подпомагат общото здравословно състояние на вашия домашен любимец, козината и ставите. И един бонус съвет от мен: избягвай съставки като излишни отцветители, изкуствени аромати и излишно количество зърнени култури. Колкото по-чист и ясен състав, толкова по-добре. Също така, гледай начина на производство. Аз препоръчвам студено пресолените гранули, защото при стандартната гранула, която се пече на висока температура, се губят част от важните съставки като витамини и минерали. Ако искаш подбрани продукти с ясен състав, ела на 5vitaminhouse.com. Ние четем етикетите вместо теб.